Кметът Галина Стоянова, която е вносител на предложението, поясни, че една от промените е свързана с допълнителен ресурс в размер на 25 000 лева целеви средства, които община Казанлък е получила за инфраструктура в град Шипка. Разбира се, град Шипка има своите претенции да се развива по-динамично и аз подкрепям това, както се надявам, че и всички вие ще подкрепите днес възможността с тези средства, макар и не големи, да се направи една реконструкция на улицата, която се явява главна улица в град Шипка, като кмета на град Шипка по негова воля прехвърля и средствата от инвестиционната си програма за една от малките улички в Шипка към тези средства, така че да може да се почувства цялостно инвестицията върху основната инфраструктурна артерия на град Шипка. Другата промяна в инвестиционната програма е свързана с прехвърляне на средства за реконструкция на една от най-натоварените улици в Казанлък, която отвежда към складовата база на града – улица Козлодуй. Тези средства са предвидени за реконструкция на продължението на улица Козлодуй от линията на предприятието М+С Хидравлик до старата река Кръстовището. Това е улицата, която свързва града с така наречената складова база. Тежко и лошо състояние. Държа да отбележа, че те най-вероятно няма да бъдат достатъчни, тъй като в момента ще започнем проектиране на улицата, за да преценим чисто технически и от специалисти какво е необходимо да се направи за улицата, защото там, знаете, че основата до някъде е с павета, другаде е изровена изцяло. Кметът Стоянова уточни, че вероятно тези 90 000 лева няма да бъдат достатъчни. Предстои да бъде извършено проектиране на улицата, за да бъде преценено чисто технически от специалисти какво е необходимо да бъде направено, тъй като част от улицата е павирана, друга част е изровена изцяло и най-вероятно ще бъде извършена реконструкция, за която ще бъде необходимо дофинансиране.